После Козлук. В момента отиваме на храм Света Богородица. Днес е малка Богородичка, Успение Родично. И в момента сме тръгнали. Толкова много хора вървят отпред, отзад, от всякъде. Аз съм с брат ми. И продължаваме. Като стигнем отгоре, ще ви покажа гледката. Град Чепеларе е страхотен град. Много хубав. Днес е много хубав празник. И днес колко много хора са се събрали отгоре. В момента не мога да покажа, защото все пак ние не сме стигнали, ние сме на половината път. Толкова много хора сме се събрали да отчетем почит към Света Богородичка. И така, хора, сега продължаваме пътя ни. Много е хубаво сред гората, духа вятър. Ма толкова много природата е нещо много хубаво. Духа. И сега ще се включа. И просто природата е нещо много уникално, защото в момента гледайте какво се вижда гледката. Много хубаво. И хора зад нас, хора пред нас. И е уникално. Много е хубаво. И просто духа вятър, уникално е, топло е и много яко. Вижте колко много хора зад мен, пред мен. Да. Много сме. Айде сега ще вървим. И така, хора. Аз събирам. Искам да ви покажа колко, ще намаля светлината, колко сме на високо. Вижте, гледайте. Това е красота. Няма такова нещо. Много е хубаво. Уникална гледка. И просто много яко. Тук май светкавици са падали, защото някои дърва са наклонени. Ето тук зад мене също има такива някакви. И обаче е голяма красота и ние в момента сме много високо. Просто и въздуха, самата гора, всичко хора. Ето къде се намираме в момента. Пожелавам ви честит празник, честит имен ден на хората, които са Мариела, и така Богдана. Честит имен ден на празнуващите. И Света Богородичка много да ви пази, да ви помага на всички. Ай, като стигнем отгоре, хора, ще ви покажа гледката уникална. Аз идвам, между другото, тук за много пъти. Аз съм идвала тук за толкова много пъти. Аз съм идвала много, смисъл. Не ми е първи път. Около 15-20 пъти може да има. Но много хора има и е много яко. И сега продължаваме. Като стигнем отгоре, ще се включа малко по-отгоре. Вижте. Много е яко, хора. Да, много яко. Уникално е да се намираш в гора. Въздухът е просто уникален. Да. Ако брат ми той говори. И така. Тук много хубаво, хора. Уникално е. И просто когато вие сте в така на гора, то просто тук е много хубаво. И буквално мога да ви кажа, че въздухът е уникален. Хора, почти се качихме. Како се пискам? О, не! Айде, но брат ми е малък още и не знае точно какво да казвам. Кога му е времето, но ето гледката. Може да ви покажа колко е красиво.
Гледайте. Уникално. И въздухът е много чист. И когато отидете от гора, е хубаво да си вземете вода. Кога е припаднал? Защото е много хубаво. Хора, въздухът е много чист и уникално е тук. Хора, ние сме тук. Качваме се нагоре и сме почти дето паракли с Рождество. Богородично. Е така. Нямайте, ако сте чули това, което брат ми каза, но е малък още и не разбира кога е момента за говорене. И още малко не става. Току-що пристигнахме. Гледайте. За какво става въпрос? Гледайте. Просто красота, бе, хора, красота. Това няма да намерите в никой друг град. Казвам ви. Гледайте, сега майко када. Ето и баба скачи. Две свещи. Ще влезнем. Сега ще запалим. Зачеквате, нямам думи. Браво. Хора, качихме се отгоре, обаче почна службата много духа. И после ще ви покажа. Гледката, вижте какво е. Гледайте, хора, уникално. Това е яко. И в момента има толкова много хора. Толкова много хора има, че просто не знам, пълно е. Сега почна службата и ще ви покажем вътре какво е. Пълно. Хора, пълно е. Пък в момента сме в църквата. И така. Службата започна отвънка. За улица се вижда. Така, хора, после ще ви покажа част от службата. Така, хора, тази служба е уникална. В тази църква е уникална. Параклис е много хубава. Снимай Феникса. Хора, част от службата. Снимай Феникс. Ако падам. Милуй наш Боже, според Твоята велика милост, молим Ти се, чуй и ни помилуй. Господи, помилуй. Кажи Господи. Хора, по-красива, уникална гледка. Мога да ви кажа, че няма да намерите такава гледка. Много хубаво хора. Има толкова много хора. В момента е служба. Върви една служба. Така че... Како кажи стол, моля ти се. Уникално. Кажи стол. Така, хора, в момента тръгваме. Тръгваме към деца. Там той ще пръска и ще вземе светена вода. Гледайте. Народи на супротивния даруя и Твое сохранява кръстът жителност. Ето това камбаната. Много хубаво. Гледайте всички хора.
Абе, хора, уникална, това няма го намерите в големите градове със сигурност. Това е просто гледка уникална. Иначе това си е параклището. Уникална. Сега ще открия какво. Ей, това хора. Малко параклище, ама хубаво. Вижте, красота. Това е, да ви кажа, уникално е. Честит рожден ден на Света Богородичка. Днес има рожден ден и нека да пази и да помага на всички. Ето колко хора много са се събрали да отдадат почет. Ги духаме. Всички хора си духат. И ей това. Аз помагам на църквата. Ох, това са клачета. Аз помагам на параклисна. Така че да, и там има една маничка и нещо я изгася. Ето е тази. Но няма нещо. Чакайте ви така бъде. Също да ви къде сме. Аха. Хора, се очаквам да вземем и ще напълним светена вода. Теца. Ще напълним светена водичка, ще пием. Така че сега отивам. За шише. Сега влизам първо вътре да изгася всички свещи. Имам предвид малките. Шише ще напълним светена вода. Аз съсипах светена вода оттам. Ето, сега ще ви покажа как се прави. Нази жена ще се напълни. Ето, честно. Така, сега оттам ни дават курбан. Здравейте, приятели, включвам се отново за видеото, което го направих понеделник. По влога по-точно. И благодаря ви, че гледахте видеото ми. Това беше всичко от мен и айде, чао!